Абе, не ми се занимава повече да ходя на ГТП. Какво ще някой карам без него? Не те съветвам. Слушай, най-честият сценарий е да спрат за рутинна проверка и да ти искат документите заедно с този за годишния технически преглед. И какво? Най-много да ме губят 50 евро. Голяма работа. И не само, голос ти е най-малкият проблем. Автомобила се води технически неизправен, следователно гражданската отговорност е невалидна. Това вече е друго. Определено, в случай на пътно-транспортно происшествие ставаш виновен, защото управляваш неизправно превозно средство. Доста сериозни нещата, но не разбирам. Що е това цялото чакане, редение по опашки, то за един документ? Причината годишният технически преглед да е задължителен е не само административна, но и лична. Без преглед може да се случи да караш с неизправни спирачки, износени гуми, хлабени в окачването, което значително увеличава шанса да предизвикаш пътно-транспортно происшествие. Затова той не е просто задължение, а лично спокойствие, че всичко е наред с твой автомобил. Съгласен, но все пак не искам да губя време в чакане. Напълно те разбираме. Затова в GTP.BG го направихме с записване на онлайн час, без чакане и без стрес. Запази своя онлайн час на GTP.BG. Скоро и в мобилното приложение.